Днес ще се потопим в света на иновативната грижа за кожата и косата с някои продукти, които вече са любими на хиляди хора по света. Те не са просто обикновена грижа, те са революция в козметичната индустрия. Вълнуващо пътешествие към добрата грижа. Независимо дали сте нови в света на козметиката или вече сте експерти, днес ще научите как да извлечете максимума от тези невероятни продукти. Пригответе се за едно вълнуващо пътешествие към по-добра версия на себе си. Част първа. Nutricential Pumps. Революция в грижа за кожата. Въведение в Nutricential Pumps. Първата част на нашето пътешествие ще бъде посветена на Nutricential Pumps. Колекция от мощни серуми, създадени да отговорят на специфичните нужди на всяка кожа. Всеки от тези продукти е фокусиран върху предоставянето на конкретни резултати, като същевременно поддържа кожата ви здрава и балансирана. Независимо дали искате да увлажните, възстановите, успокоите или озарите кожата си, Nutricential Pumps имат решение за вас. Nutricential Pumps Hyaluronic Acid плюс витамин B5. Хидратация на максимум. Да започнем с нещо, което всяка кожа обича – хидратацията. Hyaluronic Acid плюс витамин B5 е серум, който съчетава два мощни хидратиращи компонента. Хиалуроновата киселина действа като магнит за влага, привличайки и задържайки водата в кожата, докато витамин B5 подпомага задържането на хидратацията и същевременно успокоява кожата. Как да използваме този серум? Нанесете няколко капки сутрин и вечер върху чиста кожа преди крема си. Серумът е подходящ за всички типове кожа и е особено ефективен за суха и дехидратирана кожа. Ще усетите как кожата ви става по-мека, гладка и пълна живот. Какви са ползите? Дълбока и дълготрайна хидратация, намаляване на фините линии, причинени от сухотата и подобрена текстура и гладкост на кожата. Nutricential Pumps Ceramide плюс постбиотици. Възстановяване и защита. Следващият продукт е насочен към укрепване на кожната бариера. Ceramide плюс постбиотици е перфектният избор, ако кожата ви е подложена на стрес, раздразнение или чести промени в средата. Церамидите помагат за възстановяване и поддържане на кожната бариера, докато постбиотиците подпомагат здравето на кожата, като насърчават естествения микробиом. Използва се, нанасяйки се върху лицето, сутрин и вечер, след почистване и преди нанасяне на хидратиращият крем. Този серум е подходящ за всички типове кожа, но особено полезен за чувствителна и раздразнена. Ще забележите как кожата ви става по-устойчива на външни влияния и как се усеща по-здрава и защитена. Ползите от употребата на тази помпа са укрепване и възстановяване на кожната бариера, подобряване на устойчивостта на кожата към външните стресови фактори и поддържането на здравословен микробиом. Nutricential Pumps Bakuchi Oil – естествената алтернатива на ретинола. Бакучи ойлът е мощна натурална съставка, която често се нарича естествен ретинол. Той предлага всички предимства на ретинола, но без потенциалните му дразнещи ефекти. Този серум е идеален за всеки, който иска да намали видимите признаци на стареене, като същевременно поддържа кожата си спокойна и без раздразнения. Използваме сутрин и вечер върху чиста кожа, преди да нанесем увлажнителя. Подходящ за всички типове кожа, включително и чувствителната. При редовна употреба ще забележите по-равномерен тен, намаляване на фините линии и бръчките и по-млада на вид кожа. Ползите ли? Намалява видимите признаци на стареене, подобрява текстурата и тена на кожата, не дразни и е подходящ за чувствителна кожа. Nutricentials витамин С плюс колаген. Озаряване и стягане. И накрая, но не на последно място, представям ви витамин С плюс колаген помпата. Това е серум, който е истинска витаминозна бомба за кожата. Витамин С е известен
както знаете, със своите антиоксидантни свойства и способността да озарява кожата, докато колагенът помага за поддържане на еластичността и стегнатостта. Използваме отново сутрин и вечер на чиста кожа преди хидратацията. Особено подходящ е за кожа, която се нуждае от допълнителен блясък и стегнатост. Този серум ще направи кожата ви по-сияйна и по-млада на вид. Тази помпа изравнява тена, озарява кожата, подобрява еластичността и стегнатостта и защитава кожата от свободните радикали и оксидативния стрес. Част 2. ageLOC Nutra-Oil шампо. Тайната на здравата и силна коса. Да преминем към грижата за косата. Когато става въпрос за здрава и силна коса, ageLOC Nutra-Oil шампо е ненадминат. Този шампуан е не просто средство за почистване на косата. Той е цялостна грижа, която подпомага косопада, стимулира растежа на косата и я прави по-гъста и по-здрава. ageLOC Nutra-Oil шампо използва патентованата технология ageLOC, която насочва ключови протеини в косата и скалпа, за да поддържа косвените фоликули здрави и активни. С добавени морски микроелементи, този шампуан не само почиства, но и подхранва скалпа, като същевременно укрепва косата от корена до върха. За най-добри резултати нанесете шампуана върху мокра коса и масажирайте нежно скалпа в продължение на поне 2-3 минути, след което изплакнете обилно с вода. За максимални резултати комбинирайте с балсама и серума от същата серия. Ползите от ageLOC Nutra-Oil шампо. Укрепване на косвените фоликули. Подпомага растежа на здрава и гъста коса. Подхранване на скалпа. Осигурява важни хранителни вещества на скалпа за оптимално здраве на косата. И намаляване на косопада. Силната и здрава коса е по-малко податлива на косопад. Част 3. Тук ще говорим за ageLOC Boost. Електрическият импулс за млада кожа. Последната част на нашия вебинар е посветена на нещо наистина вълнуващо и то се нарича ageLOC Boost. Тази система е революция в грижа за кожата, съчетаваща иновативна технология с мощни активни съставки, за да ви осигури незабавни резултати. ageLOC Boost е идеалното допълнение към вашата дневна и нощна рутина за грижа за кожата. The ageLOC Boost sends intermittent, charge-balanced variable pulses to the skin. Pulses will switch from positive to negative every 2.4 seconds. When used with ageLOC Boost Activating Treatment, the microcurrent optimizes and activates this formula to its maximum potential. Ползите от ageLOC Boost. Незабавен ефект. Видими резултати имате още след първата употреба. Подобрена текстура и тонус на кожата. Кожата става по-гладка и с равномерен тен. Подмладен вид, разбира се. ageLOC Boost подпомага естественият процес на регенерация на кожата. Skincare and Hair Care Products. Благодаря ви! Благодаря, че се присъединихте към нас днес. Сега, след като научихте за невероятните ползи от Nutricential Pumps, ageLOC Nutra-Oil шампо и ageLOC Boost, е време да направите следващата стъпка към постигането на сияйна кожа и здрава коса. Не чакайте повече. Вземете своите продукти още днес и започнете вашето пътуване към по-добра версия на себе си. Свържете се с мен за поръчки или за допълнителна консултация. Аз съм тук, за да ви помогна да изглеждате и да се чувствате по-добре. Очаквам ви на следващия вебинар, където ще разгледаме още повече нашите любими продукти.
До скоро!